Вие как развивате талантите на децата си? Дъщеря ми е само на 5 и вече има 4 медала по гимнастика. Много се гордея с нея. Супер! А какви други уроци взима тя? Ходи ли на нещо друго, освен на гимнастика? Да, разбира се, обича английски език и ходим на английски език 2 пъти в седмицата. А какво обича да прави вашия син? Моя син е спортна натура. Той обича да ходи на футбол и на баскетбол. Също така ходи и на Airsoft. Ходи също и на дървообработване, на керамика и на гроздобер. И на пеене, и на рисуване, и на тичане, и на скачане, и на таеквондо, и на жилжицу, и на рисуване, и на английски, и на испански, и на италиански, и на португалски, и на английски, и на немски. И на пеене, и на монтесори, и на немски, и на португалски, и на рисуване, и на скачане, и на плуване, и на готвене, и на оригами, и на ментална аритметика, и на мандарин.